Хвалите мя, Господне, хвалите мя, Господне, хвалите раби Созопол е на път да промени представите на света за България. Всичко започна на 28 юли 2010 година, когато гръмна новината, че екипът на професор Казимир Попконстантинов, водещ археологическите разкопки на средновековния манастир Свети Йоан Предтеча на остров Свети Иван край древния град, е открил мощите на Свети Йоан Предтеча и Кръстител. Още първата археологическа експедиция на острова, осъществена от 1985 до 1994 година от екип на Националния исторически музей, установява, че най-големият остров в Черно море, остров Свети Иван, е побрал цялото богатство на историческото наследство на Западното Черноморие. Според проучвателите, там е имало тракийско светилище от 7-4 век преди новата ера, посветено на Аполон Лечител, с прочутата бронзова статуя на Каламис. Предполага се, че след налагането на християнството в Римската империя, в края на 4-ти, началото на 5 век, върху неговите руини е построена християнската базилика, в чието останки екипът на професор Казимир Попконстантинов откри мощите на Свети Йоан Предтеча и Кръстител. Проучванията на средновековния манастир Свети Йоан Предтеча в археологическия резерват острови Свети Иван и Свети Петър край Созопол започват през 2008 година по проект на фондация Созопол и под ръководството на професор Казимир Попконстантинов. Екипът на професора включва директора на Регионален исторически музей Бургас, научен сътрудник Цоня Дражева, доцент доктор Русина Костова от Великотърновския университет Свети Кирил и Методий и директора на Археологически музей в Созопол Димитър Недев. Боже мой, на 28 в 13:30 е открито това нещо. Днеска. Ако искате, аз съм вярващ човек, завършил съм семинария, бил съм декан на Православен богословски факултет, мога да ви се закълна. Какво представлява този реликварий? Както виждате, той е мраморен и един от редките екземпляри именно заради своето оформление. Какво има в него? За нас е все още тайна. На другия ден беше открито нещо малко. Каменна кутийка, надписите върху която обясняваха голямото, че в алабастровото ковчеже лежат част от тленните останки на Йоан Предтеча. 4 стени. Значи почваме от тук, смъкваме надолу. Като купчето на Рубик. Въртим. Ето така ще бъде. Така. Тук. В тази част на дъното е отбелязано на гръцки. Кюрие, воете, тосодуло, т.е. Господи, помагай на Твоя раб. И тук отдолу е изписано името. Томас. Както се казва, на 100 000 веднъж се случва. Неоценимото богатство, реликварии и малка кутийка, ключът към истината за съдържанието в алабастровото ковчеже е в ръцете на археолозите, които го пренасят до Созопол, градът, в чиято 2620 годишна летопис ще се запише още едно историческо събитие.
На 1 август ковчежето разкри пред камерите и фотоапаратите на журналистите, пред погледите на археолози, духовни лица и граждани, пазените в него съкровища. Част от челюст с зъб, кост от пета, фаланги от пръсти и други малки костици. Исповедайте ся, Господе, ви. Това е духовна святост. Това са нетленни, чудотворни, които са оставени на земята за наша духовна полза. Затова нашето поклонение към тях и целуване изразява нашата дълбока вяра. Зато и светите мощи правилно да бъдат в църква, на най-почетното свято място, защото светостта е върха на всяко благочестие. Стотици жители и гости чакат пред археологическия музей началото на литийното шествие за пренасене мощите на свети Йоан Предтеча до църквата Свети Георги Победоносец. Негово високо преосвещенство сливенският митрополит Йоанники изнася ковчежето с мощите и повежда многолюдното шествие. Господ обича Созопол, защото освен откритите мощи на неговия предтеча, църквата Свети Георги пази частица от Светия кръст и мощите на Свети Андрей Първозвани. Мощи на предтечата дошъл да свидетелства, че Христос е чаканият Спасител, част от кръста, на който Той умря за всички ни, и кост от първия му ученик. Подобно триединство на сакрални за целия християнски свят реликви няма никъде другаде по света, освен, може би, в Ватикана. Значи, толкова убедителни доказателства не са намирани до сега свети мощи, не само в България, но и навсякъде по света. Цари небесни, утешители души истини, ниже везде си, вися изпълняй. Ние се радваме, благодарим и се вълнуваме, че отново имаме тази голяма радост и чест да се поклоним и да измолим прошка на този дивен Божий угодник и пророк. Светостта е върха на всяко благочестие. Чудото се случи. Мощите на Свети Йоан Предтеча обединиха обикновените християни, общинската и държавната власт и ги накараха да се почувстват горди от Божия знак и отговорни за бъдещето. Премиерът на Република България Бойко Борисов подари специално изработена мощехранителница, в която бяха положени мощите на Свети Йоан Предтеча. Тя бе поставена в храма Свети Георги Победоносец в присъствието на министър Божидар Димитров и кмета на Созопол Панайот Рейзи. Това е едно уникално откритие, което поставя Созопол в ранглиста на градовете като християнски, като божествен, едно много високо место. И аз лично като кмет много се гордея и съм сигурен, че от тук нататък развитието на Созопол в посоката на поклонническия туризъм ще бъде много бързо. Изключително вълнение госпожа Тове Скарстейн, посланник на Норвегия, страната финансирала проекта, благодарение на който бяха открити мощите, посети остров Свети Иван. И се чувствам изключително щастлива от това, че Норвегия допринесе за възможността да се намери този реликварий.
It's of incredible importance not only for Bulgaria but for Europe and for the whole Christianity. Защото находката е от изключителна важност не само за България, но за цяла Европа, за християнството на света. Най-големият остров в Черно море Свети Иван съхранява културно-историческо наследство, което тепърва ще разкрива своите тайни. Историята сочи, че когато Свети Андрей Първозвани тръгнал да разнася християнството по тези земи, първо е спрял в Созопол.